Добър вечер, аз съм Ники Кънчев, вие гледате шоу със Сами Богат, а на стола срещу мен, за да стане богата, е седнала Тодорка Георгиева от Пловдив. Дора, готова ли си да победите? Ще се опитам поне. Снощи ви помолих да поканите Галя. Да. Галя, здравейте. Здравейте. Ще си представите ли? Да, казвам се Галя Спасова и съм приятелка на Дора от много години. По каква линия? Също времено колеги. А, заедно сте в... също сте военна в армията? Не, гражданско лице, юрист в Министерство на отбраната. Чудесно. Е, няма ли да вземете нея в Министерство на отбраната, ми стои в Пловдив? Ако спечеля тази вечер, какво трябва? Добре. Възела се завързва още повече. Добър успех. Първият въпрос ще бъде за 1000 лева. След малко, но нека сложим началото на шоуто сега. Ето го въпроса. Първи за тази вечер 1000 лева. Какви професионалисти участват пряко в международното споразумение Открито небе? Аз просто не мога да си го обясня. Булдозеристи. Пилоти. Артилеристи. Орнитолози. Въпрос за 1000 лева. И го сдаваме на лейтенант Георгиева. Участват пилоти. Отговор бе. Да видим какво засяга това споразумение. Това ти казвам. Не, това е едно международно споразумение, в което участват пилоти. Е, така, отцапай се. Някой е да оставя. Да светна малко студио да стане. Ако изперка някой, какво ще направи? Напълно с ножове! Тя прихваща да ги нали госпожовете. Стари хора! Не, достатъчно ти ги слава, ето скачат при готово. Което усъмни жестко. Не, отвърши. Майко. Не. Паче, братър, кой знае как се смеят у ния? Смеят се. Тъй как ви не е да издес? Те бикче това направиш, не щеш направя някога. Бикче! Здраво! Но няма как да се оправи, в смисъл няма на къде да се оправи. Добре, те моля да пуснат психически неуравновесен човек там. Ти според теб тя добре ли? Не. Тогава те вика със съмнявам. Аз ви казвам, че я видях от началото, вие не вярвате. Е, видях я, когато влизаше един Кънчев и пита нещо, но те не са му казали нарочно там за семейството. Вини, ако цялата работа е след това. Да, е така, направо нещо. Ще го примирим. Да, направо ли нещо да скочи на драсното? Де пипа, ман! Де пипа, ма ще бия, ма! Тази седмица се квартирантите номинираха. Мел, Тихомир, Алиджан и Здравко. Кой ще си тръгне? Избирате вие. За да изгониш Мел, обади се или изпрати SMS на 1741 за абонати на MTL и Global или на 0900-55141 за абонати на БТК. За да изгониш Тихомир, обади се или изпрати SMS на 1742 за абонати на MTL и Global или на 0900-55142 за абонати на БТК. За да изгониш Алиджан, обади се или изпрати SMS на 1743 за абонати на MTL и Global или на 0900-55143 за абонати на БТК. За да изгониш Здравко, обади се или изпрати SMS на 1743.